Добро утро, Бургас! Започва сутрешния блок на телевизия канал 0 на 22 декември. Започва един спокоен ден на Бургас, твърде спокоен дори бих казала, с пусти улици, с които свикнахме напоследък, въпреки празничните дни и опитите ни да си създадем празнично настроение. Така или иначе, остава да си го затворим вкъщи с повече усмивки и повече любов в семейството и най-вече повече здраве. Обнадеждаващи са цифрите у нас, така че трябва да продължим в този дух, да спазваме мерките и да стоим по-далече от другите, да стесним максимално кръга си на общуване. Тази сутрин в студиото ще имаме гост, свързан с годишните награди за спортист на годината. Едно Назарян стана спортист номер едно на тази година. Само 5 бяха номинираните, знаем, класацията бе стеснена заради стеснените и спортни събития през годината. Церемония също нямаше. За това ще разкажем заедно с Мера Ибриам, която ще бъде в студиото заедно с своя гост, който тя лично си покани. Иначе имаме и много новини, свързани с новия щам на вируса, както и с мерките у нас. За съжаление и с недоволството пък на бизнеса, който настоява да отвори за празниците. Да видим повече от новините сега. Хиляди чужденци и туристи напуснаха Великобритания след новината за мутиралия щам на COVID-19, открит в страната. Летищата в Лондон се напълниха с хора. Подобна беше картината и на железопътните гари, след като стана ясно, че Франция и Белгия спират и влаковете от и до острова. Почти всички видове транспорт, изолирана е Великобритания. В нашата страна също бяха временно забранени полетите от Великобритания. Да видим повече от ситуацията. Хиляди се опитаха да напуснат Лондон в посока други градове в Великобритания. Заради мутацията на коронавируса, столицата беше вкарана в нова, най-висока категория на карантина. Междувременно стана ясно, че тировете, които пренасят храна от континента до островната част, ще останат блокирани. Поради тази причина се очаква и хаос в магазините заради хора, които ще се запасяват с храна. Прогнозите са, че Великобритания ще остане в изолация до Великден. Правителството на премиера Борис Джонсън описа като безотговорни и опасни опитите на гражданите да напуснат червените зони в последните часове преди новите мерки да влязат в сила. Вече са открити над 17 нови мутации на COVID-19. До момента в Великобритания са вакцинирани 350 000 души. Хората се опитват да напуснат затворения град, но все по-трудно. Налагат се и арести. Карантина за 10 дни пък е наложена на общо 659 пътници, които са пристигнали у нас, 3 полета от Великобритания, които са били последните от там. Това бяха последните самолети от острова, допуснати у нас. След издадената заповед на здравния министър Костадин Ангелов, тя гласи, че до 31 януари се преустановяват полетите от и до Великобритания и Северна Ирландия. Иначе вакцинирането у нас започва на 27 декември в София, Пловдив и Бургас. Едновременно из цяла Европа. Това съобщи националния здравен инспектор Ангел Кунчев. По думите му, на 24 декември тръгват камионите с ваксини от Белгия до всички европейски държави. Вероятно на 25 вечерта или на 26 сутринта камионът за България ще пристигне в София. Първоначалната вакцинация ще обхване около 5000 здравни работници. У нас ще пристигнат общо 10 000 ваксини, но тъй като те са двудозови, знаем, първо се поставя едната доза, след няколко дни другата, цялата първа партида е запазена само за лекари и за медици. До други хора тя сега няма да достигне. Българка пък е първата вакцинирана в Америка, в Чикаго по-точно. Това е доктор Катя Илиева, която от 20 години живее в американския град и е сред първите вакцинирани. При вакцинацията тя съобщава, че е получила по-силно сърцебиене, световъртеж.
20 години тя е лекар там, а всъщност от 30 години живее в Америка. Като семейен лекар работи, тя е съобщила за съвсем леки последици след поставянето на ваксината, световъртеж и по-силно сърцебиене. И е разказала защо се ваксинира. Ваксината е започнала да се раздава първо на работещите в бърза помощ там, на медицинските работници от интензивна грижа и след това и на общо практикуващите лекари. Вече в щатите са стигнали и до там. Сега към една съвсем различна информация, която заплашва България с доста задълбочена проверка по механизма за наблюдение на Европейския съюз за спазването на върховенството на закона. България сред петте европейски държави, които ще бъдат подложени на такава задълбочена проверка след първия доклад за върховенството на закона, който беше приет. Нашата страна е една от първите, тъй като проучването започва по азбучен ред. Припомняме, че Европейския съюз настоява за обвързване на средствата от европейския бюджет с системните нарушения на принципите на правовата държава. Тоест, колкото повече нарушаваш принципите, толкова по-малко пари получаваш. Докладите за върховенството на закона ще се изготвят на всеки 6 месеца. Още в първия ще бъде разследвана и България. Той няма да отмени започнатите вече процедури на Евросъюза срещу Полша и Унгария, но ще разследва и други държави, сред които и нашата. Има и предложение докладите да следят за свободата на словото, да бъде гарантирано оцеляването на медиите, както и борбата с фалшивите новини и дезинформацията. По-рано евродепутатът Елена Йончева поиска да бъдат посочени държавите, които трябва да вземат незабавни мерки за опазване на принципите на правовата държава, освен досега сочените Унгария и Полша. По този повод от германското председателство заявиха, че държавите членки не бива да остават с впечатление, че само някои държави са критикувани за липсата на демократични принципи и върховенство на закона. Европейската комисия смята, че новите доклади могат да бъдат отлично начало заедно с другите механизми за превенция в разходването на еврофондовете. Съветът и Европейския парламент успяха да постигнат договорка по начина, по който европейските финанси ще бъдат ограничавани при системно нарушение на принципите на върховенство на закона. Един от инструментите е именно годишните доклади, които Еврокомисията ще изготвя на всеки 6 месеца. За една интересна тенденция от Русия съобщава Дарик днес. Там силно се увеличило търсенето на служители, на работници, които вече имат антитела срещу коронавирус. По това ги подбират при интервю на работа. Три пъти е скочило търсенето на работна ръка с антитела срещу коронавируса, особено през първата половина на декември. Всеки ден се публикуват съобщения за търсене на специалисти, в които работодателите определят присъствието на антитела срещу коронавируса като основно изискване при наемане на работа. Фирмите са готови да платят за услугите на работник с антитела повече пари, отколкото биха предложили на специалист без имунитет срещу COVID, уточняват от онлайн компанията. Увеличава се и търсенето на специалисти, на които пък се изисква отрицателен тест за коронавирус, а по-специално това изискване важи за фотографи и аниматори на детски партита, както и за масажисти, козметици, болногледачи на възрастни хора. Там се изисква задължително. В Бургас затегнат бюджет за до година, прогнозира кметът Димитър Николов. Според него трябва да се оптимизират разходите на общината, което ще касае самия апарат и администрацията, тъй като трябва да дадат личен пример. Целта е да се спестят около 400 000 лева по фонд работна заплата и около 60 000 лева в административните разходи. Освен това, Общинския съвет на Бургас прие мерки в помощ на бизнеса по време на частичния локдаун. С решение от онлайн заседание се освобождават от заплащане на такса наемателите на пазари, тържища, тротуари, площади,
улични платна, панаири и терени. Те се освобождават от наем. От наем се освобождават и търговци и сдружения с нестопанска цел, както и школите за творчески занимания. Мерките се прилагат за времето, в което обектите са затворени на основание заповед на Министерство на здравеопазването. Иначе само за една година над 600 души от община Бургас са се възползвали от услугата социален асистент. Благодарение на по-облегчените условия, социалната услуга е много по-достъпна за хората с увреждания. Да видим. След законодателни промени, хората с увреждания вече сами могат да изберат кой да им бъде личен асистент. Преди това подборът се правеше от съответните социални институции. Не винаги обаче потребителите можеха да се доверят на чуждо лице да поеме грижите за тях. Личният асистент ще получава минимална работна заплата плюс парите, които досега лицето с увреждане е взимало като добавка за чужда помощ. Работодател пък на асистента става община Бургас. Включваме трудов договор с него, има длъжностна характеристика, има право на отпуска, на всички права по трудово законодателство и съответно задължение трябва да прави отчет за извършената работа при потребителя. Тези месечни отчети се удостоверяват и с подписа на самия потребител, защото ние като доставчик на услугата трябва да сме сигурни, че услугата е качествено предоставена. От социалната услуга ще се възползва и Есмера Ибрям. Днес тя подаде своите документи. Хората с увреждания имаме нужда от лични асистенти. Най-малкото, когато трябва да изпълняваш чисто неща от, как да кажа, вкъщи, които трябва да ти се помагат като хигиенни нужди, след това имаш нужда от заготвяне и такива неща, няма как това нещо да се справям сама. В момента на Есмарай помага нейната майка. Именно тя ще бъде и личният ти асистент. Така Есмарай ще се възползва от предоставената възможност сама да избере асистент, а майка и съответно ще започне работа. Тя е ангажирана от както всъщност се е случил инцидента, но досега не ми е била официално личен асистент. Преди това е имало някакви други програми, но сега за първи път се възползваме от тази програма. И все пак това е едно работно място и за нея, защото знаем всички, че стажа трябва да върви, защото иначе пък не може да се пенсионира. В момента около 600 са хората, които ползват тази услуга. От 1 януари 2021 година обаче се очаква кръгът на правоимащите да се увеличи. До сега имаха право лица, т.е. хора над 18 години, с 90 и над 90% удостоверение от ТЕЛК за неработоспособност с чужда помощ. А сега могат над 70% с ТЕЛК да кандидатстват, но пак с чужда помощ. Тази добавка е важна, защото по този сложен механизъм, който обясних, държавата взема от лицето чуждата помощ, но добавя достатъчно голяма сума, за да може да е обезпечена една много прилична заплата на асистента. Защото, пак казвам, асистентският труд е доста труден, доста сложен, понякога физически, понякога емоционално изчерпваш. Заявления за социалната услуга могат да се подават в новата приемна на община Бургас, която се намира до подлеза на операта. Там подробно ще ви бъде обяснено какви са необходимите документи за кандидатстване, както за лицето, което ще ползва услугата, така и за неговият асистент. Поредна красива сграда в Бургас е отличена. Конгресният център на Морска гара Бургас е обявен за победител в категория проекти, свързани с развитието на градовете, градска среда и култура в националния конкурс Града на годината за 2020 година. Признанието идва от 31 членно жури, от изявени представители на професионалните и творческите среди, с председател заместник-министърът на регионалното развитие и благоустройството Валентин Йовов. Призът беше връчен на директора на клон пристанище Бургас към пристанищна инфраструктура Ивайло Иванов. Официалната церемония по награждаване в най-популярния и най-престижния конкурс в сферата на инвестиционните проекти, строителството и архитектурата се проведе на 21 декември 2020 в залата на Софийска опера и балет при спазване на стриктни мерки и ограничен кръг от посетители.
конгресния център на Морска гара. И тук да анонсирам всъщност и госта ни утре. Той е от компанията, наградена за предприемачески идеи за чиста околна среда. Община Бургас връчва тези награди и ще си говорим за техния проект за Черно море без пластмаса, за чистотата на черноморските води. Това ще бъде утре в сряда. Дарители от Бургас и Български Червен кръст оказват подкрепа на най-уязвимите групи в града. Десетки хранителни пакети от първа необходимост ще бъдат раздадени на социални слаби семейства в навечерието на коледните празници. Купи и дари се нарича кампанията. Тя е ежегодна благотворителна инициатива, която се провежда в някои от най-големите вериги за хранителни стоки в страната. В навечерието на коледните и новогодишните празници бургазли помагат на семейства в нужда. От една от най-големите вериги за хранителни стоки в града, гражданите закупиха разнообразие от пакетирани стоки, предназначени за семейства в затруднено положение. Точно преди Коледа, Българският Червен кръст в Бургас за поредна година ще зарадва 40 семейства, които са дарили в кошничките на поставени в търговската верига, ще могат да бъдат абсолютно спокойни, уверени, че тяхното дарение ще отиде по предназначение наистина на хора, семейства, които се нуждаят. И многодетни семейства, и възрастни хора с ниски доходи. Дарения ще получат многодетни семейства, самотни възрастни хора, както и тези с доходи по-ниски от 80% от минималната работна заплата. Основни хранителни продукти даряват хората. Хората даряват тестени изделия, макарони, ориз, брашно, сладки, бисквитки. Така че това, което всеки един гражданин желая да дари, може да го направи в кошничката, в търговската верига. Кампанията «Купи и дари» се провежда всяка година. Само за миналата година са били закупени и дарени над 1000 кг храна на социално слаби семейства. Двойно е поскъпнала празничната трапеза заради корона кризата. На бъдни вечер ще платим почти двойно по-скъпо заради поскъпването на всички хранителни продукти. На първо място, знаете, най-насъщното – хляба. Дори и той поскъпна доста, а всички останали продукти наистина стават все по-недостъпни, особено тези, които се смятат за по-голям лукс. Както се знае, на масата на бъдни вечер трябва да има минимум 7 и максимум 11 постни ястия, затова и покупките не са никак малко. Задължителните блюда за празничната вечер са постна питка, паричка да има, бобна фурна, кисело зеле, яхния, лозови зелеви сърми, пълнени чушки с боб, жито, плодове, печена тиква, ядки. Всичко това в почет на бъдни вечер и Коледа. Трябва да се подготвим обаче да платим по-скъпо. Астрономическата зима вече настъпи, вече сме официално в зимния сезон. Зимното слънцестояние мина, настъпи най-дългата нощ, която току-що отмина и най-краткият ден беше вчера. Астрономическото явление се характеризира с това, че наклона на оста на въртене на Земята спрямо Слънцето тогава е най-голям. И най-интересният небесен спектакъл, който сме забелязвали от 800 години, всъщност не сме ги забелязвали, човечеството ги е забелязало преди 800 години, още по времето на Галилей се е случил този невероятен съвпад на Юпитер и Сатурн, който снощи човечеството можеше да наблюдава. И благодарение на социалната мрежа, наистина повечето хора станахме свидетели. Аз, например, гледах стриминг на съвпада Юпитер и Сатурн в момента на тяхното най-велико съвпадение, най-велико приближаване. А това приближаване е известно още като коледна целувка или коледна звезда, а явлението се отбелязва като най-близката среща на планетите от стотици години насам.
Астрономите го наричат Велико съединение, защото за наблюдателите на небето това са двете най-бавно движещи се планети. За Юпитер са нужни 12 години, за да опише пълен кръг, прекарвайки по една година във всеки зодиакален знак в небето, докато за Сатурн са необходими близо 30 години, за да затвори една обиколка около Слънцето. Заради бавното им движение, съединението, или за древните, небесна среща, е било нещо доста необичайно. Такива срещи в повечето случаи стават средно на всеки 20 години. Обикновено, когато Юпитер и Сатурн се подредят, те са разделени с около 1 градус или два пъти повече от видимия диаметър на Луната. Тази нощ обаче те ще са разделени само с 6 дъгови минути. Противно на тиражираните напоследък мнения, това вероятно не е достатъчно близо, за да изглежда, че планетите се сливат в една ярка звезда, но във всеки случай ще бъде изключително рядка среща. Последния път, когато по-голямата част от световното население е имало добър изглед към тези две планети, които се приближават толкова близо една до друга, е било на 5 март 1226 година, когато са били дори още по-близо една до друга. Само 2 дъгови минути разстояние. Някой предполага, че сближаването им може да е копия на легендарната Витлеемска звезда. Всъщност, една от най-популярните теории за коледната звезда е поредица от съединение между Юпитер и Сатурн, което се е случило през 7 век преди новата ера. Същото явление се случи 3 пъти и тази година, през май, септември и декември. Такива тройни съединения са много редки. Случват се средно около веднъж на 180 години. Последният път бе през 1981, но забележете, следващият ще се случи едва през 2239 година. За влъхвите, срещите на Юпитер с Сатурн няколко пъти през 7 век преди новата ера, със сигурност е било уникално събитие. Наистина невероятно събитие и по значимост, и по красота. Астрономическия съвпад се тълкува и в контекста на християнската религия. Светото писание пише, че Витлеемската звезда озарила небето преди раждането на Христос, затова тя носи надежда за по-добро. Знаем, наистина тълкуваше се всичко това и като начало на през вчерашния ден и тепърва, разбира се, ще се тълкува като начало на нова ера, която наистина всички много се надяваме това да се случи. Най-после ще отдалечи хората, човека от тази негова консуматорска и материална крайна ориентираност и ще ни върне, ще ни обърне към духовното по един нов начин, какъвто никога не е бил за човешкото съществуване, за човешката еволюция. И накрая с нещо като предупреждение, внимавайте, тази сутрин откат пътна полиция обявиха и официално засилени акции, засилен полицейски контрол по улиците, най-вече на големите градове, но и по магистрали и пътища, акции, в които се следи за много неща. В Бургас също се наблюдава оживление от няколко дни. Служители на МВР са предприели акция най-вече за събиране на неплатени глоби и фишове. За това се проверява. Малко скрити обаче на различни места в бургаските комплекси спират автомобилите на случайен принцип. За това предупреждават и водачи. За съжаление, вместо да следят за спазване на правилата за движение или да проверяват за алкохол и наркотици, те търсят шофьори с неплатени глоби. Ако установят такива случаи, веднага отнемат шофьорската книжка на водачите и ги оставят без кола за коледните празници. Книжките се връщат веднага, след като заплатим дължимите суми. Дали обаче подобен тип проверки са удачни в навечерието на най-светлите празници в годината, оставяме за ваш коментар. Сигнала беше подаден от Бургазли. Освен това стана ясно, че тъй като е собственик на фирма, той не е знаел изобщо за глобите, които са му наложени, тъй като те са били на други автомобили, а не на неговия личен автомобил. Въобще неприятности по време на празници, което
е хубаво все пак да си спестим или да ни го спестят, да бъдем по-коректни. Това е от новините до този момент. Повече очаквайте в първата ни емисия новини 12. Останете с нас, продължаваме след малко с специалния хороскоп на Йова Атанасова, подготвен за телевизия канал 0, както и за сайта ни kompas.bg.com, за влиянието на планетите върху нас и нашите действия. Ето и прогнозата на Йова Атанасова за следващия период за влиянието на планетите. Той започва от 21 декември, именно зимното слънцестояне, до 27 декември. Рождественската седмица е това, тя ще бележита с срещи и контакти, виртуални или истински. Те ще са душевни и запомнящи се. Интересното е, че дамите ще ги предизвикват. Женската природа тези дни ще е интуитивна, силна, любяща и подкрепяща. Чувства и емоции в най-добрия смисъл ще бъдат изразени по неповторим начин. В бизнес план не е подходящо да се планират бъдещи капиталовложения обаче. При работа с огън и желязо бъдете внимателни. В здравословен план да се обърне внимание на стомах, а преяждането и гастрономията са противопоказни. Бъбречната функция е добра и всякакви разкрасителни процедури, свързани с кожата, ще бъдат ефективни. Понеделник е ефективен за рибите, труден за козирозите, вторник енергичен за везните, овци, овни, телци и раци ще блестят на бъдни вечер. В четвъртък скорпионите ще са най-добрите домакини, както и на Коледа. Събота ще е прекрасна за водолеите, но не и за лъвовете. И сега, за всеки знак. Овен, позитивизъм и покорност при овните, реалните възможности за по-добра разработка са на повече от добри за в бъдещ период. Скорпион, смутени и нерешителни сте, това поведение ще навреди на имиджа ви. Смело заявете позициите и мнението си. Стрелец. Интригите на работното място се задълбочават, опитват да ви отстранят подмолно. Не изпускайте от поглед ставащото. Козирог. Ще усетите Сатурновото влияние. Оттеглянето на хора от обкръжението ви ще помогне да прогледнете непривично за вас. Водолей. Наситени дни с събития ще ви преобръщат и в личен и в делови план. Пазете се от интриги и по възможност не обръщайте внимание на сплетни по ваш адрес. Пазете репутацията си. Риби, емоционалното и физическото ви състояние не е на висота. Не правете планове. Сами виждате, че не е времето. Всяка информация, достигаща до вас, проверявайте по няколко пъти и не бъдете доверчиви. Телец, планетите ви подаряват богати познанства. Точно те ще ви помогнат по финансови въпроси, които ви безпокоят. Възползвайте се. Близнаци, в личен план ще се държите на страна от всичко. Домашните задължения ви идват в повече. Скучните делници ви отнемат от енергията. Рак, седмицата ви е на много срещи, любопитни по природа, все по-енергични ще сте тези дни. Мнозина ще се чувстват отново привлекателни и желани. Зодия Лъв, трудно ще се справите с сроковете, ще се налага много да работите извънредно, не противоречете на вишестоящи. Деви, флиртът ви влече, не сте готови за дълготрайна връзка, а старата все още навява спомени у вас. Кардиналност не е нужна, просто оставете времето да покаже. Везни, приятни новини ще дойдат от клиенти и партньори. Съвместната ви ефективна работа е дала резултат и повече от добри за бъдещ период перспективи. Лекото объркване на знаците, даже никак не е леко, доста ги разбърках, не се дължи на Йова Атанасова, просто при мен бяха разменени листите, но така или иначе всеки един вече чу за своя знак. Останете с нас, продължаваме след малко с
Гостът на Есмера Ибрям, свързан с годишните награди за спортист на годината. Едмон Назарян, разбира се, номер едно тази година, но той няма как да дойде, тъй като не живее в Бургас. Така че да видим кой е следващия ни гост след малко. Здравейте отново! Време е за спорт, но тази сутрин Есмера Ибрям ни представя един от спортистите на годината за 2020-та, тази много особена година, когато, разбира се, и самата награда спортист на годината се връчва по по-особен начин, в по-ограничен кръг. Здравейте и добре дошли, казвам, разбира се, на ко-водещата Есмера Ибрям и на Валентина Марчева, която е от клуб Джавели, нали така? Да. Тя е дългогодишен състезател, здравейте госпожо Марчева, здравейте. По тенис на маса, в момента треньор пък на една от спортистките на годината тази година и това е Йорданка Тодорова, тенис на маса, тя също е отличена, сред малкото отличени, пак казваме по-ограничен кръг тази година, заради и стеснения кръг от състезания, които се проведоха. Още веднъж здравейте и добре дошли при нас. Есмерай, предлагам ти най-напред ти да кажеш нещо за госпожа Марчева, да я представиш, защото знам, че е трудно човек сам да говори за себе си и за заслугите си. Имаме само малка част от нейните награди и медали тук, защото госпожа Марчева каза, че кашони има вкъщи. Разкажи за Валентина Марчева и нейната спортна кариера. Първо да кажа, че Валя е наш състезател на спортен клуб Джавелин, но днес тя е тук в ролята си на треньор на Йорданка Тодорова, която пък беше, която спечели всъщност в категория спортист на Бургас за хора с увреждания. Валя също беше номинирана, защото тя не да казах, е състезател. Тя е носителка на две европейски титли, четвърта в света по тенис на маса за хора с увреждания. Аз я познавам от много време. Трябва да кажа, че когато аз започнах в нейния клуб на Валя. Тогава тя беше председател на тогавашния клуб за хора с увреждания Делфин. Така че аз мога да кажа, че аз направих първи стъпки при нея и след това си разменихме ролите и тя дойде като състезател, но тя има много какво да разкаже. Тази година беше успешна за нашите състезатели. Въпреки трудностите, които имахме, ние успяхме да си проведем всички планувани състезания, които бяха в България от спортния календар на федерацията. Плюс... Те основно през лятото се случиха, но и в други периоди. Да, по принцип не е така, но заради пандемията малко по-скоростно трябваше да се проведат, преди да... след като веднага разрешиха и преди да затворят. Да. Така че имахме един наситен календар, имахме си нашите успехи, но сега Валя ще разкаже. Че дори доведе в студиото и председателят на Федерацията по параолимпийски спортове, който гост беше много интересен, на много високо ниво. Той разказа много за вашата работа. И сега се обръщам вече към Валентина Марчева. Най-напред честита поредна награда, защото тя, разбира се, е за вас, не само за Йорданка Тодорова. Тук да кажа, всъщност, че тя няма как, просто няма как да ни гостува тази сутрин, затова вие представяте и представяте вашия спорт, тенис на маса, който, госпожо Марчева, от колко години практикувате този спорт? Всъщност, това ли е единственият спорт, с който сте се занимавала през целия си живот, спортна работа? По-сериозно се занимавам с тенис на маса от 15 години, но цял живот съм била запалена по този спорт. Разбира се, и с други спортове се занимавам допълнително, но това е водещия спорт за мен. Наистина, доста години зад гърба ви разбрахме, че самата вие сте ръководили клуб за
параолимпийски състезатели, за хора с увреждания също така. И имате много богат опит. Разкажете наистина за работата на този клуб и за това как в крайна сметка в община Бургас подкрепят работата на подобни клубове. Така, един поглед през годините. Не, през годините, значи, в Бургас създадох първия клуб за хора с увреждания в различни спортове. Винаги сме имали подкрепата на община Бургас, за което изключително благодаря. В последствие, както каза Есмерей, се завъртяха нещата. Тя създаде клуб. Аз в личен план вече отглеждане на дете и така нататък. Нали, не ми оставаше такова време. Но съм доволна, че определено съм при нея сега. Точно така. Клуб Джавелин също пече и много успехи. Как обаче през цялото това време, ето и дете, и работа като треньор, и като състезател, как намерихте време да спечелите толкова много медали? Каква е цената на успеха и всъщност толкова ли пък е трудно или просто всичко е една любов? Въобще не е трудно, стига човек да иска и да е достатъчно мотивиран, че това е нещото, което иска да прави. Време винаги ще се намери. Ако имаш желание, време винаги има. Какво е всъщност, каква е формулата на успеха? Какво се изисква да дадеш от себе си? Изисква се първо воля, последователност, дисциплина, отговорност. Много са факторите. И нека сега кажем някои от най-любимите ви постижения през годините. Медали, участия, първенства, шампионати. Само извинявам се, ние може да видим през това време и снимки, защото имаме кадри от състезанията и от награждаванията на Валя и как, разбира се, и през годините. През годините, да. Добре, може да видим снимки, докато и ние говорим. През това време, да, Валя, разкажете ни наистина за това, кои са любимите ви моменти. Всъщност може и да обясните това откъде е. Това в случая е Йорданка в кадъра, където я дават, но сега ще видим и снимките на Валя. Ето това са. Това е в Румъния. Там станах първа преди 3 години. Да. На международния турнир. Беше много силен, с повече от 20 държави участие. А тук сте с Валентина отново? Тук сме в Сърбия, в Ниш. С Йорданка, да. Да, в Сърбия. Тук пак сте заедно с Йорданка. Тук сме пак с Йорданка в Сърбия, в Ниш, миналата година, 2019-та. Което също беше много беше изключително, да, беше изключително силен турнир. Награди всички победителки в категориите. Аз тогава се класирах втора, много малко не остана за първото място. Две втори места имаше, Валче, не дей да скромничеш там, нали? Това пак е от награждаването в Румъния. От същото състезание е тук. Тук и кмета, да, на Бургас, господин Николов, миналата година ни награждаваше. Да, една горда снимка. Диана Саватева, заместник кмет, да, също е с вас. Наистина, любими спомени и любими моменти. Можем да покажем тук и ето. Всъщност това е от световното първенство в Франция, от бившия президент. 99-та година ли е това? Да. Дълга е спортната ми кариера. Да, това ето виждаме кога започва. Франция, световното първенство, лично, нали, диплома от Жак Ширак, бившия президент на Франция. Тази диплома ли беше от него? Тази в дясно. А тази, да, която е, да, от 99-та. Да. А тук виждаме една от тази 2002-та. Е от Тайван, там беше световното първенство. Аз там станах четвърта в Тайван. Този, защо го избрахте да ни го покажете и него, сертификат? Ми, то е от Хърватска, от Загреб, някакво европейско. Просто е много малка част, в интерес да, са, да, от международните, да, участия и от спомени наистина за едни големи състезания с много участници, с много публика, не както сега, но да си пожелаем наистина. А ето и част от медалите, пак казвам. Те са само малка част от наградите на Валентина. Да, там е и медала, който е от европейската ми титла в Италия. Да, ето този какъв е. Да, това е медала от европейската. Това е от европейската титла. Въобще всеки един предполагам, че е много, много ценен за вас
Ви пожелавам да си направите една стена и да си ги изложите, за да ви топлят сърцето, защото това е наистина един живот, може да се каже. Един живот на... Опитвам се сега на младите след мен да ги мотивирам, да ги накарам, че спорта само може да помогне в трудностите, които срещат по пътя си. В момента се занимавам с няколко човека в инвалидни колички, тренираме, млади хора са и искам и те да постигнат успехи. Не са много, но пък дори малкото са достатъчно да дадат този пример, този стимул на останалите и да изберат този спорт, тенис на маса или пък друг спорт. Есмерай, ти, твоите врати са отворени на клуб Джавелин, така че какво друго би искала да попиташ Валентина Марчева за нейната награда, може би, или нещо подготвила ли си? Валя в момента е малко скромна, но нейните успехи наистина са много. Тя, както казах, е от много дълго време в спорта и има много какво да даде на всички млади, които и те първа започват. Защо не, нали? И тези, които и отдавна са започнали, тя основно тренира и по време на мачове постоянно на всеки ходи и помага, докато играят останалите състезатели. И искам само да я попитам, тя също беше номинирана в тази категория и искам да я попитам коя награда всъщност щеше да я зарадва повече, тази на състезателка или тази на треньор? Много интересен въпрос. Госпожо Марчева, повече като треньор ли е ценна наградата или като състезател? Повече като треньор, определено. А защо ви носи повече удовлетворение? Защото това е съвкупност от всички награди, от всички качества, от всичко, което си изградил в спорта. И когато го виждаш в човек, който, нали, си успял да го докараш до ниво, което, нали, почти ти си изградил, това е награда за моите усилия. Всъщност, може ли да кажем, че треньорската работа е вече едно надграждане, още по-високо ниво от това, което постигаш и като спортист? Да, определено. Там... Определено, да. Даже в този смисъл виждам дори моите пропуски, когато на други успявам да предам това, което съм научила, което мога да ги науча. Виждам пропуски в тениса на маса, това ми харесва, че това е спорт, който цял живот се учиш. Да. Не може да кажеш, че се научил в никакъв случай. На това ли учите най-често своите възпитаници? На какво най-силно се опитвате да ги научите, разбира се, освен, нали, техниката на самия спорт? Да не се отказват, да не се предават, да се борят. Специално тениса на маса може да ги научи точно на това. Защо бихте го препоръчали? Не само на хора с увреждания, за които пък ползата е наистина невероятна, за всички. Защото развива техниката, развива дори математиката, математическото мислене. Аз покрай дъщеря ми много пъти геометрията я виждам точно на тениса на маса. Аха, виждаш траекторията. Всичко, което, нали, в геометрията съпътства, да. Го виждам как мога да го разпределя на тениса. Прилага се на масата. Да. Да, определено развива и техника, и математически умения, и бързина, и ловкост, и... Това е определено спорта, който... А важна ли е спортната злоба, както я наричат? Според мен несправедливо. Да, определено. Защо? Определено помага. Миналата година ще ви дам един пример в Сърбия, като бяхме на много, много силен турнир в Сърбия в Ниш. Значи определено имаше там две хърватки, те са си бивши състезателки, настоящи, нали, в смисъл. Много мотивирани, много нахъсани, просто вървяха по масите, наблюдаваха ни кой колко може да играе, така да се каже. Бяха си поразпределили местата, кой ще бъде първи, кой ще бъде втори. Смисъл такъв, те си знаеха, нали? Но в един момент аз доста им обърках сметките. Бих казала, че точно спортната злоба ми помогна. Мотивация, най-вече есмерай беше до кошарите на тениса. Дори не смирай, присъствие... също ни липсва спорта. Да, дори присъствието и в един момент, който, нали, да спре играта, ела да подишаш, това е достатъчно, нали,
Успяхме доста да обърнем нещата в наша полза и абсолютно накрая с много голяма чест и достоинство и бяхме поздравени от тях като равни. Наистина, малко така крайно звучи спорт на злоба, но в спорта той има съвсем друго значение, а именно наистина хъса за победа, да успееш, да надделеш. Добре, да не само спорта. Този хъс после помага и в живота, защото това е наложително и няма как просто човек да... И особено човек в неравностойно положение, точно това е начина да успее. Да, разбира се, да. Без за всеки човек мисля, че е много важно да не губиш волята за победа. Нали така е, Смерай? Предполагам, че няма да отречеш, че това е всъщност нещото, което и на теб много ти помага и те държи и в организаторската ти, и в... Аз много бих искала, може би точно в този момент, да поздравя Есмерай, която същата спортна злоба приложи и в работата си в телевизията и за много кратко време успя да овладее много неща от нашата телевизионерска работа, да. Телевизионната техника, репортер, дори водещ момента. Аз те поздравявам. Просто сега наистина смятам, че е момента за това, че постигна толкова много и в това отношение. Аз мисля, че отново спортната злоба помогна. Нали така? Да, после ще добави и Валентина. Само обаче със спортна злоба смятам, че разбира се. Не става, ако нямаш други качества. Просто само с злоба няма как да се случат нещата. Но това е едно. Аз винаги съм казвала, че олимпийският принцип по принцип не е за мен важно участието. За мен наистина е важно и съм Победата. Им го казвала и много пъти. И те всъщност знаят всичките, че за мен е много важно те да побеждават, защото в крайна сметка посредственици са си посредствени, но медалите са само три. Първо, второ и трето място. И аз смятам, че даже понякога съм и максималист, искам да са и златни, даже понякога, нали, на сребро и на бронз. Радвам се, но предпочитам да бъдат с злато. И това е, може би, моето постоянно да искам да съм на върха. Твоя двигател в живота. И Валентина искаше да добави в тази посока ти. Гледала ли си Есмерай на екран, така как или още не си успяла? Как оценяваш работата и... Ами, да, някои... Някои интервюта... Да, интервюта, публикации в Фейсбука. Изненадана ли беше, че тя започва да се занимава с телевизия? Не, познаваме Смерай и съм сигурна, че не само се цели към златен медал, но ако има и платинен, ще се прецели. Аз много силно ви го пожелавам, но кажете, госпожо Марчева, наистина от тук нататък, какви цели си поставяте и на какво ще се отдадете още по-силно и след това отличие на Йорданка Тодорова? Ами, аз вече споменах, искам хората, с които в момента се занимавам с тях за подготовка, нали, да постигнат по-големи резултати, да повярват в себе си, че могат да го направят. Това ще е моята награда тази година основно. Това е приоритета вече, приоритета, който си поставяте. Предполагам, разбира се, че и продължавате и да се състезавате и също ще... Да, през 2021 определено, когато се разрешат международните състезания, отново какво не само предстои? Ще тренирам и ще се състезава. Нали? Важно е за нея. Сега приоритетно треньорските изяви, но важно е и като състезател и като да гоним медали. И още много да дам, така че... А какво предстои, като може да се допълните евентуално? Есмерай ли да каже? Или... Да, Есмерай, защото той е календар е много наситен, тя е много ден човек, така че... Разширява календара постоянно. Да. Какво предстои, Есмерай? Да видим каква ще бъде до година обстановката и по нея се съобразяваме както за държавния календар на федерацията, така и за международните състезания. Тази година международното беше в Бургас, ние бяхме домакини и дойдоха от другите страни. Знаем, много сърбите, престижно да. Беше. Точно тогава ни гостува председателят на федерацията, веднага след И надявам се тази година вече да можем и ние да отидем да се проведат и други международни състезания и да може да вземем участие.
Тази година е дано, живот и здраве, да е олимпийската вече година, да може да се проведе. Кога се надяваш, че ще са възможни да започнат тренировки? То би трябвало да отворят залите или по-скоро на открито като... Ами за нас така или иначе забраната не ни касаеше. Да, защото картотекирани спортисти могат да... Да, и ние не сме спирали, да. Но сега имаме малка почивка заради предстоящите празници, което е нормално. Но горе-долу Валя казва, че обикновено започва след там Иванов ден, горе-долу Валче, нали така? Защото е нормално и те са хора, трябва малко да почиват. Тя, освен че е в залата, тя отделно и плува, трябва да го кажем това, защото се пуска и на състезания по плуване. Да. На държавното първенство също участва. Отделно ходи и бяга, така че тя, аз не знам, изключително много се възхищавам на това как успява пък тя да намери постоянно време за толкова много спорт. Просто аз това нещо не мога да го направя и си признавам. Някак си съм по... Ами ти си отдадена, повече мързелива ли да кажем? Организаторска работа и на телевизия, пак да кажем. Така че не можем да кажем, че си мързелива. А за Валентина пък дъщерята също става все по силен приоритет, така че и за нея трябва... Да, тя е подрастваща и да, трябва повече внимание. Да. А дали има и тя такъв силен интерес към спорта? Тя има интереса, нали, в един момент опита с тениса на маса, но дете... Не точно това. Като всяко дете нямаме изградена спортна детска школа в Бургас и това натежава в полза на това... Да търсим все още нещо, което може да се занимава, да. Но предимно търси участие и така смисъл такъв тренировки в изградени спортни клубове за деца. Да, наистина пък ние сме доволни, че в община Бургас е изградила толкова много спортни бази, хубави, достъпни и за децата, и за всички, за да може да се спортува. С какво пожелание да завършим нашия разговор и разбира се да покажем и забавното клипче. Какво си пожелавате и двете за новата година? То е ясно какво, то и аз се присъединявам здраве на първо място. Да. Но, госпожо Марчева... Ами да, здраве разбира се за всички, за близките. За празниците пожелайте нещо на всички. По-малко вируси, повече социални контакти, крайна сметка човек няма как дълго да остане затворен и в тази дистанция, в която се намира. И децата най-после да се върнат в училище, защото това е проблем за всички. Много хубави пожелания. Силно се присъединявам към тях. Есмерай, теб няма да те моля да пожелаш нищо. Рано е още, защото имаме още предавания. С теб ще пожелаем по-нататък, като приключи и последния за тази 2020 година сутрешен блок. Тогава ще пожелаваме. Сега анонсирай клипчето, което си подготвила за финал на нашия разговор, също посветено на тениса на маса. Да, днеска е посветено на тениса на маса и ще видим как, когато не се отказваш и не се предаваш и в крайна сметка излизаш победител. Смятам, че това е важното. И така, че нека да го видим. Да видим. Ganarlo, o sea, si hay algo que me caracteriza es justamente no dar ninguna pelota por perdida, si es necesario tirarme al piso, chocar contra la mesa. Наистина уникални кадри за това. Той от седнало положение падна, но продължи. Но продължи. Тази спортна злоба, за която говорим и която в крайна сметка и в живота може да се окаже нещо много силно и много добро. Волята за победа, за постигане на целта. Нека всички се обединим, за да победим и да постигнем нашата цел сега в момента.
победата над този вирус. Благодаря ви, че бяхте тук при нас, госпожо Марчева. Много здраве ви желая и много спортни успехи, както и лични, разбира се, в семейството. И пак ще ви очакваме при нас. Живот и здраве. Благодаря. През следващата година. А с Есмерай ви казваме довиждане до утре в 8.